Здравейте, скъпи динозаври, и аз съм Тирекс 307. Може би около една вечер преди да тръгнем отново със средна върт. Сега, днешният епизод ще бъде малко по-интересен. Ще взимаме Изофия краюзи за домашния любимец и ще отгледаме по най-стандартните модерни методи, в които се отглеждат ларвите на скакалците от семейство тетигониде. Сега, аз се подготвих, така че това, което ни остава, е просто да чакаме до следващата сутрин, да, и да се приготвим и зарядните камерите, и разбира се, да тръгваме. Така че преди да започнем обаче, ударете по един мощен лайк на това видео. Също можете да се абонирате, като не забравите да стружите и камбанката. Абонирайте се за каналите на Садлов и Илана Делова и Фрешен. И също можете да споделите видеото, за да научат хората как да отглеждат Изофия краюзи. И също така можете да се абонирате и за много други хора. Последете ме в Инстаграм и аре. И така, все още сме в града, скъпи динозаври. Време е да се качваме в колата. Не зареждаме. Окей, тук зареждаме камерата. Сега, взел съм си зарядното за камерата, защото ще пада яко снимане, а не искаме да се изключи камерата, и затова ще си носим зарядно, за да може когато батерията на привършване да го заредим. Макар че трудно ми се вярва, защото тя е цялата пълна, но все пак при всяко ходене в средна гора се застраховам, че съм си взел зарядно. Много ветрови ден в средна гора днес, скъпи динозаври, не мислите ли? Аз съм Тирекс 307, отново с нов пореден влог. Между другото, днес времето се оказа малко ветро, няма да ни спре да правим днешната си хубавица. Днес съм ви приготвил едно доста интересно пътешествие в средна гора, което ще бъде свързано с скакалци. Правилно ме чувате? Да. Тази година ще бъде също и мешавица от скакалци по някое време, най-вече през месеците юли и август, когато ще правим много от тези подобни влогове, но за скакалци. Правилно. Сега, аз не съм напуснал съвсем скакалците, има много яйца, които все още се инкубатират. Април сме все пак, не е време за излюпване на много от яйцата, само тези ранно пролетните, които са изофиите и включително пезотетикс гюар. Днес какво ще правим? Днес ще вземем един екземпляр Изофия краюзи
или едрия храстов щурец на Краус, много популярен вид в Средна гора, който се среща в сухите и между другото части на висока надморска височина, около 800 до 2000 метра. Изофиите са високопланински животни. Те се срещат по високите планини и скалисти полета. Сега, те предпочитат също така и суха почва, но нека не навлизаме в детайли за техния жизнен цикъл. Нека направо се впуснем в едно голямо пътешествие. Сега, слънцето започна да свети през леко мъгливите облаци. Не знам какво пускат в тези небеса, да замъгляват по този начин слънцето. Ой, там великите дървета, великите липи се веят. Вятър пак се духа. Но както и да е, днес ще вземем Изофия краюзи. Малка ларва за отглеждане. Миналата година, ако си спомняте, ларвите на Изофия краюзи не бяха гледани по най-добрия начин от мен, защото все още бях неопитен и нямах особено добра идея как да отглеждам точно тези животни. Сега, скъпи динозаври, и тази Изофия ще бъде подложена на трите грижи. Вентилация и простор, т.е. четири. Вентилация, простор, хидратация и много добра храна. Значи храната е от ключово значение за оцеляването, дори повече от хидратацията. Но хидратацията е важна. Два пъти дневно да впръсквате, особено при такива, които са вентилирани с въздух, коти, допълнително впръскайте, за да имат изофиите влага. Влага, в която да живеят и за да могат да консумират, водата, защото тя е от ключово значение за техните малки екзоскелети, които могат много лесно да се изсушат. И те все още не са затвърдени, както при възрастните. И така, може лесно да се изсушат и да умрат. Та сега... Можете да ме видите, добре. Значи сега нашата... Да, изофиите обичат такава растителност и точно с нея се хранят. Та така, скъпи динозаври, времето е много хубаво и приятно за търсене на изофи. Сега, ако има вятър, то може само леко, да ви затрудни, защото вижте, тази трева е много дълга и изофите, когато понеже те имат навика да се изкачват високо в нея и вятър задуха, те просто биват издухани. Мисъл, и особено, тук е останало малко от сухата трева, когато изофията се качи тук на високата част и вятър духне, изофията просто обречена и затова те имат един механизъм, който съм забелязал. Те се преструват на умрели, събирайки всичките си крака извън тялото. И когато ги събират, те падат надолу и остават към крайчетата на тревата, където се крият и при дъжд. Сега, когато духне вятър, същото се получава, но ние ще вземем само на една изофия. Аз, като се приготвях, видях поне 4-5 изофии. Да, най-добрият начин е да ги ловите по това време. Те са най-често срещани като ларви и като нимфи. Към април-март, март малко редки, до към май всъщност, когато започват да се оголемяват и в последствие да озряват. Тогава именно те започват да се срещат все по-рядко и да стават солидарни. Изофията е солидарно, нощно животно, да. Тя е активна през нощта, но нейните ларви нямат определен време, когато да са активни. Може би към следобед те стават неактивни. Причината, поради която да търсите ларвите на изофията и ги намирате, е, че най-добрият начин за търсене на изофи е детектор за прилепи, но това е малко по-крайно. Просто бъдете, слухтете сред тревите, можете да им чуете песента. Но както и да, аз имам много познания за скакалците. Аз учех през тази година, през миналата, началото и малко за скакалците, но малко. Нямах такова голямо проучване, като за грилоида или за колеоптера, което е голямо проучване. Вече в проучването стигнахме до разликите между мъжки и женски.
много полезна. Това ще ни помогне в размножаването отлично. Затова трябва да се задълбочим в тази част. Сега, в такава тревичка може да има 2-3. Да, те се крият в нея и се хранят със свежите и зелени участъци. Защото погледнете, те не се хранят със сухи трави. Те обичат сочните, които плюс това имат повече обем. А тези, които имат по-малко обем, изяждат по-малко, но те не могат да устоят на детелините. Да, точно така. Детелините, скъпи динозаври, по това време растат. А това тук е листенце на бял равнец. Белия равнец, познат като известна билка, расте по такива бедни нахранителни вещества, каквото и това поле в Средна гора. То е бедно нахранителни вещества, позволявайки на изофиите да се размножават много. И най-много те обичат тази част там. Добре, ние можем ли да зумнем на пика към изофиите? О, да, можем. Плюс фокусирам. Това е мястото, където изофиите се срещат в най-големи количества, защото те мимикрират в тревата, като никой не ги вижда. Защото аз ви обяснявах, фенсифера, почти всяко насекомо приличащо на щурец се нарича щурец. Храстов щурец, храстови щурчета, домашен, не домашен щурец, е щурец, същински щурец, грилиде. Сега важно, което да кажа, важно. Сега, изофията е потенциално труден за отглеждане и размножаване вид. Защо? Защо е трудна тя? Ще ви отговоря на този въпрос, но само след малко. Защо е трудна изофията за размножаване? Много просто е, скъпи динозаври. Едрият храстов щурец на Краус, или известен като изофия краюзи, се храни с детелини, а те са тревисти растения и може да бъде за мен крайно трудно и неудобно да ги взема и да ги потопя някакси, защото са много късти и тревисти растения и трябва да се добавят много често. Може би веднъж на 2-3 дни нови. Така че сега ще подготвя кутията за изофията, ще я измия и подсуша и веднага се фърляме на ловът. Изчакайте момент, скъпи динозаври, ще взема кърпа, за да изсуша кутията, след като я наплисках. И така, скъпи динозаври, сега сме в търсене на един много добър и подходящ парцел, за да избършвам кутията, след като измием. Та сега, ето ни тук. Сега с мен е чешмата и аз ще се забавя наистина доста, така че нека поговорим. Това е кутия с много добра вентилационна система, позволяваща на въздуха да филтрира вътре средата. И голямо пространство за един екземпляр от вида изофия краюзи. Без значение дали е мъжки или женски или размера, аз бих взел един екземпляр и ще го отгледам по най-новите начини и ще видим какво ще постигнем. Та сега, аз съм в търсене на перфектния парцал, който ще ми е нужен да избърша кутията след като измия. Пък не знаем какво ли ще се случи. Та, кофичката, о, малко ветре задухна, кофичката, която виждате, е специално под чешмата и ние ще я измием, така че спокойно, не искаме да е мръсна. Тази кутия беше използвана за инкубатор на яйцата на зеления ливаден скакалец Hortopus montanus. Но сега ги преместих в друга празна кутия, за да сложа изофията вътре. Та, кутията не е много чиста.
Има малки стружки от пясък и други. Така че, скъпи динозаври, когато се излюпят нимфите на Ортипус Монданус, ще премести изофита в друга кутия, а нимфите ще ги отглеждам в тази същата. О, върнах се! Скъпи динозаври, намерих мокри кърпи, което смятам, че ще е по-добрият вариант, така че просто ще намокрим кутите и просто ще ги изсушим. Така че... Мокрите кърпи ги слагам долу, нищо няма да стане. Сега, капака е много добре, но вътре не е. Това тук са разни дребни боклуци. И тук от впръскането, нали, впръсках яйцата и са останали малко боклуци, така че е редно да ги почистим. Сега, тук е мръсно. Чистене, чистене, чистене. Леле, не знам как, колко време ще му е нужно да се изпари аромата на мокрите кърпички, който е не особено добре за насекомите, защото ще им пречи да съществуват, според мен, не знам. Хортипус априкариус. Наскоро тук ще има една ларва на изофия краюзи. Какво да се подсушава толкова? Просто миризмата леко остана на мокра кърпа, но все пак ще почистим. Няма лошо. Все още мирише на мокри кърпи. Точно се мирише, точно. Сега нека видим малко живот. Ще заснемем кадри, като този невероятен ликозит от род ксероликоз, който се разхожда сред тревичките. Можем да видим, че той бавно се смушва между тревите и не ни дава много време да го видим. Окей, скъпи динозаври, този малък терен тук, след всичките тези кадри, е време за драгоценната ни изофия. Сега, тя би трябвало да бъде срещната някъде тук. Най-вероятно, изофията, която ще хванем, ще е малка. Открих една. Тя ще ми бъде драгоценният домашен любимец. Изофия краюзи. Чакаме да излезе. Те се крият в тревата, скъпи динозаври. Тя ме усети. Тя ми усети намеренията и бързо се скри. Супер! Малка изофия краюзи. Yes! Ха-ха! Да, тя е много хубава, наистина. Но нещо започна леко да вали, така че ще ви я покажа след малко. Това е, ако не се лъжа, женска. Защото е съвсем друг коремче. Тя е, може би, втори стадий. Да. Тази малка изофия е стадият номер 2. Така че да. Право се взимаме и се прибираме. Тук съм, скъпи динозаври, избирането на подходяща среда за изофия. Изофия криюзи. Ще да
би се радвала на пръчка. Това ще взема няколко. Ще взема една малка, малка, която се огъва лесно. Една по-голяма. Няма да не я забравя тук. Сега, за най-добра среда на точно такъв скакалец са нужни пръчките, за да може да има откъде да се провеси, когато или не се сменя екзоскелет. Тя е изключително трудна за размножаване, но аз вярвам от себе си. И вярвам, че успея най-накрая да отгледам една. Без да умре на четвъртата седмица, разбира се. Между другото времето се беше подготвило да вали. Но се оправи, не знам, Рима. Сега тези пръчки ще бъдат използвани за конструкция на среда на тази... Може би още една пръчка, не съм сигурен дали... дали ще ми свършат работа. Те пак са малко готови са, скъпи динозаври. Сега това, което ще направим... Сега изофията трябва да се катери по нещо, да има среда. А и на всичкото отгоре и да може да ли не. Защото за скакалците ли не, нето е важно. И трябва да имат грапава повърхност, по която те да се провесят и да могат да линеят. И по-късно да се изсушат евентуално. Оп. Както де това дърво е започнало да се руши. Има някои от животните, които аз имам в моята екосфера. За да направим една добра среда, първо трябва да изберем пръчки, които да съставляват част от средата, която ще направим, т.е. от нея. На Изофия Крайузи трябва да изберем перфектните пръчки. Сега, за дългопипалните скакалци, пръчките трябва да бъдат средно дебели и дълги и бройката им да бъде различна. От около 4 до 10 при по-големите видове. Пръчки можете да вземете от всяко голо и разлистено дърво, като просто оберете листата и оставите твърдата, която трябва да е пръчка, а по-рядко тънка, и да я сложите на различни места в кутията. Любимата ми бройка е около 4 пръчки и аз ги подреждам от всяка страна, така че да образуват нещо като плетеница. Сега, можете също в крайен случай да вземете от земята паднали пръчки. За мен тази задача не беше много лесна. Трябваше да избера перфектните, неогъващи се и твърди пръчки, но за жалост взех една огъваща се. Което мисля, че беше лоша идея. Сега, ето тук е малко по-лошо да вземете пръчка, защото те се огъват и са много, много тънки. Сега, за да може да функционира правилно, трябва да сменяте пръчките на всеки 3 или 4 дни, понеже заради влажността се появява мухъл. И този мухъл
може сериозно да увреди скакалецът, който държите. Та сега, гледайте пръчките да са съразмерни и да ги съобразите с дължината на вашата кутия. Но аз мисля, че успях. Добра численост пръчици. Ще ги сменим след няколко дни. Готвяме се тук, взехме си пръчките, хубава съвкусност от материали. Кутията е несъразмерно чистичка. В някои случаи можете да добавите и други дребни предметчета, на които скакалецът да се качва, но пръчките според мен са най-добри. Представляват и естествено грапаво място, където скакалецът да провесва екзоскелета си и да си го сменя. Така че, това, което трябва да направите, както и аз в момента започнах, е да сложите под най-добър наклон пръчките. И най-важното, да внимавате те да не се срутят. Когато държите кутия с пръчки, особено трудно подредени, могат да се срутят. Най-добре ще е да ги взимате внимателно. И както дескъпи динозаври, сега вече подготвяме средата на изофията. Накратко, ние за храна просто използвахме детелинки, сложихме ги в една по-малка кутийка, т.е. ги засадихме и ще ги отглеждаме, а изофията ще седи на тях. Много добре, много добре. И също грижата за тях е просто впръскваме веднъж седмич или веднъж на няколко дни, веднъж на един ден, средата, за да може скакалеца да се хидрате. Това е много важно. Та сега, скъпи динозаври, мина малко време, откакто аз и заснех последната част. Накратко, аз малко разгледах изофията в къщата. След което заваля един дъжд и това малко ми освети плана. След като дъждът мина, реших да направя предизвикателство колко изофи ще хвана за кратко време. Може би около 4-5 минути в следващия кадър ще се помотам и ще се опитам да събера максимален брой изофи в началото на април. Да. И след това тези хванати изофи ще ги представя на камерата и ще ги определим. Така че, скъпи динозаври, мисля, че ще се получи изключително добре. Това беше моето малко предизвикателство за лов. Вау, търсенето започна, скъпи динозаври. И аз се оглеждам за древни изофи, които мога да открия. Не две, не три. Зелената трева е мястото, където четири. Най-много изофи се крият. И го ползва да оглеждаще. Едри, дебели храстови щурци. Много други по-едри животни, които често от рода Изофия, или Изофия краюзи. Но както де. Всичките от тях са първи стадии. Сега, не знам защо откривам толкова много първи стадии, най-вероятно сега да си излюпват повечето. Този, който имаме втори стадии, така че съм късметил. Сега аз търся, скъпи динозаври, надявайки се... Сега това, което ще направим, няколко изофи. Е да ги... Покрай оградата съм намирал най-много.
И да ги видим. Окей, смятам, че виждате. Сега... Надяваме да не изпоискачат. Уау! Какво си имаме тук? Ами, скъпи динозаври, тези скакалци се наричат изофии. Много як земен фенероптера, не мислите ли? Да, изофиите са фенероптери, което означава, че се отнасят към групата на подсемейство фенероптерине или листни катидиди. Те са, честно казано, с тънки крака, дълги нишковидни антени и повечето от тях са растителноядни, но има и хищници, има и всеядни. Изофията е растителнояден представител на това подсемейство. От рода изофия се срещат у нас 8 вида, най-известните от които са изофия бревикауда и изофия спейсиоса, горският скакалец. Да, той е много разпространен, аз съм го виждал тук, само веднъж обаче, когато бях по-малък. Но дори тогава знаех, че това е горски скакалец. Горският скакалец е вредител по културите в близост до гори и по горските дървета. И често по овошките. Сега, нека идентифицираме този. Това е нимфа в първи стадии. Церките не се виждат все още. Вижда се обаче бялата линия, която всяка изофия притежава. Сега не мога да кажа повод на това маниче, но още от раната има дълги антени. Сега те озряват през юни месец, като живеят до август, затова и толкова рано се излюпват. Те не са от дълголетните екземпляри, ето можете да видите. Това е изофия, не е от дълголетните. Изофия крайузи, известна също като едрият храстов скакалец на Краус. Има в много немски уебсайтове, можете да прочетете за нея. Там е много изследвана в немските. Сега, следващият малък скакалец, който ще видим. Следващият. Мисля, че този пък. Този е малко по-тънък, както можете да видите. И мисля, че е мъжки. Не съм много сигурен, но мисля, че е мъжки. Можете да го видите. Дай ми да видя този. Те са повечето едни и същи. Има само една интересна тяхна друга версия. Всъщност се среща тук и друг вид, скъпи динозаври. Името му е изофия бревикауда. Лесен е за идентифициране. Това е по-различен от изофия крайузи. Да.
Окей, скъпи динозаври, сега сме тук край оградата, където често можете да намерите и Зофия, Фрюзи, и ларви, и възрастни, всички. Оп! Окей. Сега трябва да бъдем много внимателни. Няма голям шанс да смачкаме някой, да те бързо ходят. Оп! Ето тук видях една. Оп! Оп! Да. Успях да хвана една с моята прокутийка. Опс. След провеждане на научната дейност, аз освободих и четирите екземпляра от вида Изофия крайузи. Никой не си тръгна. Ето това, този екземпляр тук, беше освободен от мен, T-Rex 37. Останалите се разотидоха и най-вероятно няма да можем да ги видим, защото аз ги освободих, за да си продължат Изофия, да си продължат живота спокойни в естествената си среда.